Здравейте! В това видео ще разгледаме два бутона, свързани с етикетите на модулите, а именно смяна номер на модул и селектиране на всички KVTools обекти, които имат същия номер като селектирания обект. Какво е етикетът? Етикетът се генерира, когато правите модул чрез KVTools. Сега ще създам един обикновен шкаф. И това е етикетът, който е закачен за самия модул. При създаването можете да зададете номера на модула, който също така влияе и на етикета. Ако тук напиша 3 и заместя този модул, виждате, етикетът е с номер 3. Но ако не искате да генерирате шкафа наново, понеже сте го променяли или сте добавили неща, можете да използвате бутона смяна номер на модул. Като при селектиран етикет, ако промените номерът и натиснете бутона промени, това ще промени номера на етикета, както и номера на модула на всички детайли, свързани с него, дори да не са били селектирани. Също така от тук можете да местите позицията на етикета, без да местите всички детайли, свързани с него. Ако искаме да го изместим с 99 мм по X, примерно, или назад, напред по Y, ако се пробвате да изместите самия етикет с трансформация в 3ds Max, ще забележите, че всички детайли, които са свързани с него, се местят заедно, защото този етикет е парент на всички детайли, което означава, че е родител и всичките трансформации върху него се отразяват и на детайлите. Също така можете да натиснете два пъти с ляв бутон върху етикета, за да селектирате всички детайли, които са закачени за модула. Когато правим 3D проекти, много често се налага да ползваме единични детайли или детайли, които трябва да създадем чрез създаване на детайл. В случая тук имам 3 детайла, които са с нулев номер на модул и искам да ги направя с общ. Мога един по един да вляза, да ги сменя от номер шкаф в редакция на детайл, но по-бързия начин е да използвам отново бутона смяна номер на модул. Селектирам всичките детайли, които искам да обработя и избирам номер на модул, натискаме промени и вече трите детайла са с един общ номер на модул. След което, понеже те нямат етикет, нямат родител, който да натисна два пъти с лявата мишка, за да ги избера всичките, в голяма сцена е трудно, когато има много обекти, да търсиш всеки детайл един по един. Можем да изберем само един от тях и с бутонът селектира всички KVTools обекти, които имат същия номер на модул. Избираме всички, които имат общ. В случая номер 6 избра всички обекти с същия номер на модул. В промяна на номер на модул се съдържа този бутон, който, ако е отбелязано при промяна номер на модул, ще прикрепи новите детайли към етикета. В противен случай ще се актуализират само номерата. Това е много важно, защото при последваща обработка, най-вече за програми и за експорт към машини, когато се свързва етикетът към модула, има предпоставка за грешки от към математическа гледна точка на самата програма. Затова препоръчваме, когато ще вадите програми за машини, този бутон да е изключен. В случая, ако искам да добавя етикет към тези 3 детайла, мога да копирам този етикет. Той вече не е свързан с никой,
нито един детайл, но мога да селектирам всички обекти, да задам номер на модул, селектирам всички обекти, включително етикета и натискам промени. Това променя всички обекти към номера, който зададох и етикета също. Но този етикет не е родител на тези детайли. Ако избера свържи за етикета и натисни промени, тези детайли вече са свързани. Но, както казах по-рано, ако ще експортирате за машини, по-добре да не е включено. Още една важна особеност. Когато копираме детайли в модула, в смисъл, че примерно реша да копирам този таван, оригиналният таван е с номер на модул 5 и номер на детайл 5. Новото копие запазва същия номер, което при впоследствие при вадене на програми, при баркод и при файловите имена, този номер ще съвпада за тези два детайла. И те, ако не са с една и съща програма, това е конфликт в обработката. За да оправим този проблем лесно, можем да селектираме всички детайли и да променим номера, като запазим същото число на номера. Това минава по всички детайли, които сме селектирали и актуализира всички номера. В случая оригиналният таван остана с 5, а новия е с номер 18. По този начин всеки детайл ще бъде уникален. Ще копирам този таван отново. Защото в момента е с номер 5. Когато има дублиране на номера, и двата детайла са напълно еднакви, имат еднакви дупки или нямат дупки, както в случая, тук няма да излезе предупреждение. Но ако този детайл го променя, примерно го направя на 400 дълбок и пусна отново експорт, веднага ще излезе разликата, че тези два детайла са с един същи номер, но имат разлика в размерите. Коректната номерация на модулите е изключително важно нещо при всеки един проект и се надявам, че този урок ще ви помогне за бъдещата ви работа с Kavatos.